Скъпи гости, събрали сме се всички днес, за да станем свидетели на любовта, на приятелството, на доверието, което двама души са изградили помежду си. Със силата и властта, Днес дадена ми от вас, ви обявявам за съпруг и съпруга. Вече законно можеш да целунеш булката! Искам да знаете, че винаги може да разчитате на нас с Петя, както и на Поли и на Иван за абсолютно всичко. Сега, ако ви трябват пари, някъде друга да се обърнете, но